Недостиг на лекарства за лечение на COVID-19. Здравният министър търси причината в разговор с фармацевтични фирми. Просто лекарства няма никакви. Колко аптеки обиколихте в града или складове? Много. Еврокомисията реши, купува 300 милиона ваксини от Pfizer и BioNTech за всички страни от Съюза. Кога ще се извършат доставките? Учениците от 6 до 12 клас в градовете с повече заразени ще учат дистанционно следващите две седмици. То се прави с цел децата да не се събират на групи, да не излизат. Здравейте с По света и у нас в 18. Важни лекарства, които се използват за лечение на болни с коронавирусна инфекция, изчезнаха от аптеките на много места в страната. Според фармацевти и здравният министър, хората се презапасяват и това е причината за недостига. Търговците на едро увериха днес министъра на здравеопазването, че има достатъчно количества от най-използваните антибиотици. Най-труден за намиране в момента са противосъсирващия медикамент, който се използва и от бременни. За да получат те безотказно нужния медикамент, министерството създава специален ред в аптеките в цялата страна. Репортаж на Мария Чернева. Най-търсеният медикамент в момента се оказва антибиотикът азитромицин. Заедно с някои антиоксиданти и противосъсирващи медикаменти са от най-дефицитната стока в аптеките. Просто лекарства няма никакви. Колко аптеки обиколихте в града или складове? Много. Вчера само обиколих 4-5 някъде. Търсят много хора с издадени лекарски рецепти, защото са се обърнали или към спешните пунктове за прегледи на пациенти с подобни оплаквания, или пък директно идват от болница, в която не са приети на стационарно лечение, но им е дадена рецепта с терапия за вкъщи. Хората се презапасяват излишно с лекарства, убеден е здравния министър. Българските граждани, водени от нерационални решения, водени по-скоро от страх и някакъв тип друг притеснение, изкупуват масово лекарствата, които са на пазара с твърденията, че те лекуват COVID. В социалните мрежи се разпространяват различни терапевтични схеми, които съдържат различни медикаменти. Самолечението е изключително опасно. Азитромицинът е антибиотикът, който масово се предписва не срещу вируса, а като застраховка срещу бъдещи бактериални инфекции на белия дроб след вируса. Но в социалните мрежи се лансира определена търговска марка от медикамента и именно тя липсва в аптеките. Антибиотикът е наличен и в момента, но по други 13 търговски наименования, твърдят фармацевтите. Друг е въпросът, че масовото му изписване е крайно необосновано. Според данни на Световната здравна организация, 8% от пациентите, които са хоспитализирани с COVID, т.е. те са отишли по повод доказан COVID в болнични лечебни заведения, само 8% от тях имат бактериална или гъбична инфекция, която налага лечение с антимикробни средства. В противовес обаче на това, практиката, не само в България, но и в други държави, е, че на 72% от пациентите с COVID се предписват антибиотици. По-притеснителното е, че от аптеките се изчерпват и противосъсирващите медикаменти, които се използват и от бремени. Хепарините също влизат в терапевтичните схеми при COVID, но в болниците. За да не се поставя в риск здравето на бремените жени, от Здравното министерство въвеждат специален режим в аптеките. Търговците на едро ще разпространят в аптечната мрежа в страната допълнителни количества нискомолекулярен хепарин, който ще бъде разпространен в аптеките в страната, така че да има регулярно наличие на такъв медикамент в аптеките. Бременните жени, които имат изписан такъв медикамент, трябва да отидат в аптеките с рецепта и с документ, който да удостоверява генетичното изследване, направено в лабораторията. Търговците на едро гарантираха, че от всички медикаменти имат достатъчни количества и дефицитът е само временен. Призоваха хората да не се презапасяват и настояват за представянето на рецепта.
Стъпка към така чаканото лекарство за COVID. Еврокомисията подписа окончателния договор за покупка на 200 милиона ваксини от Pfizer и BioNTech за всички страни от Съюза. Договорът предвижда и допълнителни 100 милиона дози. Доставките ще се извършват след като ваксината бъде одобрена като безопасна и ефективна. Според предварителния анализ, препаратът е с 90% ефективност. На този фон се очертава голямо съревнование между производителите на ваксини от Европа и от Русия. На третия етап от изпитанията ефективността на руската ваксина Спутник V достигна 92%, беше съобщено днес. Направена е оценка на резултатността сред над 16 000 доброволци 21 дни след приемане на ваксината или плацебо. Част от хората са получили кратковременни странични ефекти. Ваксината беше регистрирана на 11 август, първа в света. Общо в Русия има две регистрирани ваксини, а президентът Владимир Путин обяви, че скоро се очаква и трета. От Световната здравна организация признаха, че пандемията от коронавирусната инфекция излязва извън рамките на обичайната извънредна ситуация в сферата на здравеопазването. Надеждите са насочени към ваксините, на които трябва да се гледа като на глобално обществено благо, по думите на шефа на СЗО. Дори когато безопасна и ефективна ваксина се появи на разположение, ще има нужда да продължим с мерките за безопасност, докато ваксината стигне до значителна част от населението, така че надеждата е там. Общо в целия свят се разработват около 170 проекта. 47 препарата се изпитват върху хора, 11 са в финален стадий. Повечето се съхраняват при температура до 4 градуса, но това не важи за ваксината на Pfizer и BioNTech, обявена за пробив. Очакванията са медицинските учреждения бързо да реагират на изискванията за съхранението и от минус 70 градуса. Много страни сключиха договори на зелено с фармацевтични гиганти, разработващи ваксини. Така, например, Канада се договори с 7 компании, Европейският съюз 4. Кога да се очаква масово разпространение на ваксините? Няма еднозначен отговор. Най-вероятният срок е краят на тази и началото на другата година. Европа навлиза в една от най-острите фази на пандемията от коронавирус. Страната ни вече е 16-та в Европейския съюз и втора на Балканите по заболеваемост. Това докладва главният здравен инспектор пред премиера. Здравният министър съобщи, че натискът върху болниците е най-голям в София град, Варна, Благоевград, Шумен, Бургас и Варна, но се разкриват допълнителни места и на този етап проблем с местата няма. В понеделник кръвният център във Варна ще има апаратура за производство на плазма от преболедували за лечение пациенти с коронавирус. Това каза премиерът. Той разпореди при необходимост правителствените хеликоптери да транспортират пациенти с коронавирус до големи лечебни заведения. За всеки място, където трябва да се излети с кола, е бавно. Примерно, дали е в Родопите, дали е Смолян, Кърджали, Силистра, да се ползват летателните средства и на минутата да се изпраща всичко необходимо. На минутата. Не искам да има недостиг на линейка, лекарство, легло. Резултатът от направените тестове днес показват 40% заразени от коронавируса за последното денонощие. Това са 4390 нови случаи. Направени са 11068 PCR теста. От днес в столицата работят три изнесени кабинета за диагностика в ДКЦ-тата. В тях ще се приемат пациенти с грипоподобни симптоми. До края на другата седмица ще заработят още 10 такива центъра. Карина Караниотова сега е на пред един от изнесените кабинети, който отвори врати днес. Карина, здравей! Какво трябва да има предвид всички, които отиват в тези COVID зони? Здравейте, точно така. Три са столичните ДКЦ-та, пред които бяха открити такива изнесени кабинети или както ги наричат COVID зони, в които пациенти с грипоподобни симптоми ще могат да дойдат тук да се тестват и прегледат след направление от личния лекар. Ето и кои са бившите поликлиники, в които можете да се тествате и прегледате. Това са 11-то ДКЦ, пред което се намираме, 17-то, където няма да има фургон, а просто отделен вход, за да не се
се сместват потоците и 12-то ДКЦ. От утре в борбата пък се включват и 8-то ДКЦ, 20-то ДКЦ, 22-то ДКЦ, а от петък и 18-то ДКЦ. Следващата седмица предстои да се включат още 3 или 4 ДКЦ-та и с това ще бъде изпълнена заповедта на министъра на здравеопазването на територията на София да има 10 такива изнесени кабинета. Може би те ще станат и 11. Така ще се осигури диагностика и на хора с по-леки симптоми и ще се подпомогне работата на личните лекари, каза столичният кмет Йорданка Фандъкова на посещението си днес тук при 11-то ДКЦ. В кабинетите ще можете да си направите антигенен тест, както и при нужда кръвна картина и рентген. Сега предлагам да чуете, имаше ли още в първия ден на изнесените кабинети желаещи да се прегледат и тестват. Чуйте. Днес минаха 3 души, като първи работен ден, разбира се. За наша радост и за радост на всички, те беха с отрицателни тестове. Утре очакваме всички желаещи да заповядат. Работиме от понеделник до петък, от 8 до 5. Фургонът е оборудван с абсолютно всичко, с лекар, с лаборантки, с санитар, който след всеки пациент дезинфекцира. И разбира се, регистратори, които регистрират пациентите, които пристигат. А ако човек без симптоми иска да си направи антигенен тест, ще трябва да си го заплати. Карина, благодаря ти. Сега към важната тема за това как ще учат учениците. От 6 до 12 клас в градовете с повече заразени, те ще учат дистанционно следващите 2 седмици. В София, освен гимназистите към онлайн обучение, преминават 6 и 7 клас. Мярката се въважда от петък, а решението беше предшествано от проучване на мнението на родители, ученици и директори, както и отборни дебати дали това трябва да се случва. В Пловдив, по-големите ученици също са онлайн. В Стара Загора тръгват на училище, как и на други места в страната. Елиана Димитрова. В столицата гимназистите ще продължат онлайн обучението си до 27 ноември. Децата от 6 и 7 клас също излизат на дистанционно обучение. Мярката се въвежда от този петък. Преминаването на онлайн обучение на учениците от гледна точка на образованието е нежелателно, но то се прави с цел децата да не се събират на групи, да не излизат. И тук вярвам, че родителите ще помогнат много, за да може да има повече контрол върху децата. Началният курс плюс 5-ти клас на този етап остават на училище. Същото важи за децата в детските градини. Ако заболеваемостта обаче се повиши над 20%, те също могат да останат вкъщи. Според кмета Йорданка Фандъкова, основен проблем в момента са учителите и тяхното здравословно състояние. Мен ми пишат непрекъснато много учители, пишат ми много родители. На първо място в момента са живота и здравето на хората. Столични директори коментираха решението на щаба децата от гимназията и прогимназията да останат вкъщи. Може би е добро, защото е много голяма заболеваемостта. Има голямо притеснение и сред родители, и сред учители за здравословното състояние. Може би е добро да стигне тази заболеваемост, да се организираме по-добре, по-нататък обучението. Мисля, че е добро. Какво ще се прави след това? Просветният министър изпрати указания, че е добре учениците да се редуват помежду си 2 седмици вкъщи, 2 седмици на училище заради психологическите проблеми. Ние в 51-ро вероятно ще приложиме на 1 седмица. 1 седмица онлайн, 1 седмица присъствено. Различните училища в зависимост от техническата си осигуреност ще изберат. Пловдив още вчера областният щаб реши, че учениците от 6 до 12 клас ще са на онлайн обучение до 22 ноември. За разлика от повечето региони в Стара Загора, гимназистите утре се завръщат в клас. И още един штрих. Щабът в София ще препоръча на университетите да продължат онлайн обучението си. Как ще учат учениците от 1 до 5 клас, за които присъствената форма се запазва в цялата страна и има ли условия, при които те могат да учат дистанционно? Сега от Благоевград включваме Надежда Цинсърска. Надежда. Здравейте! Дали учениците от 1 до 5 клас ще ходят на училище, това ще решава директорите на съответните училища в зависимост от броя на заразените и карантинирани учители и ученици.
Това ще важи за всички останали училища в Благоевградска област. Решението ще се взима след провеждане на педагогически съвет. А заради осложнената обстановка в Благоевград и за да се опази живот и здравето на учениците и учителите, от Регионалното управление по образованието призоваха децата да носят маски и в клас. Данните на образователните институции показват, че през последните дни броят на заболелите и карантинирани учители и ученици се е повишил. Вижте мненията, които събрахме. В сравнение с предходната седмица се увеличил може би с 40% от 102 учители карантинирани, 82 са с положителен тест за коронавирус и 20 са контактни, нещото, което е притеснително. Навънка или в коридорите, да, но в клас е много трудно за децата. Направо няма да издържат 5-6 часа с маски. Аз съм привърженичка на носенето на маски. От Регионалното управление на образованието в Благоевград казаха още, че обсъждат вариант учениците от различните етапи на обучение, гимназиален, прогимназиален и начален, да се редуват дистанционна и присъствена форма. Надежда, благодаря ти за тази информация. Сега преминаваме към оценката на действията на управляващите. Според Международния валутен фонд, икономическите мерки на правителството срещу кризата са правилни. Фондът одобрява по-високите разходи на правителството заради пандемията. Това обяви премиерът Борисов на заседание на кабинета. Той акцентира на това, че до година за образование ще се отделят още 700 милиона лева. Международният валутен фонд оценява положително антикризисните мерки на кабинета, според Бойко Борисов. Защото имаше един, който говореше за разруха. Какво казва фонда за България? За да опровергае Радев и неговите съпътстващи. Борисов видя в анализа на Международния валутен фонд и висока оценка за бюджетната политика на кабинета. България навлезе в предизвиканата от пандемията икономическа криза с значителни буфери за осъществяване на политики и доверие. Аз казвах мазнинка да имаме за тежките времена. Фонда одобрява трансферите на пари към здравната система при запазване стабилността на финансовата. Сиреч не, фалирахме държавата. Според премиера, фонда насърчава увеличаването на разходите в социалната сфера. Увеличаването на пенсиите и заплатите в публичния сектор е мярка, която ще е от помощ за овладяване на кризи. Очаква се фискалния дефицит да бъде по-нисък от планирания. Благодарение на сериозната подкрепа с мерки в сферата на заетостта от Международния валутен фонд, не очакват безработицата да се увеличи рязко. Правителството подпомага запазването на работни места и професии, които ще трябват след пандемията. Международния валутен фонд отбелязва и напредъка на България към задълбочаваща се интеграция в структурите на Европейския съюз. Фонда посочва също така присъединяването на България към валутно-обменния механизъм 2 и банковия съюз. Според Международния валутен фонд трябват и мерки за фискална консолидация в средносрочен план след края на пандемията. Нашите доктори, лекари, медицински сестри, лаборанти, всички вие на първа линия, трябва да удържиме до януари-февруари, когато вече и ваксини, и някакви нови терапии, може би, ще има. През април-май до година, според Борисов, света, цитирам, ще тръгне нагоре. Със скандал започна работата на парламента, след като председателят на Народното събрание Цвета Караянчева не допусна за гласуване предложение на БСП за изслушване на здравния министър. Социалистите пък успориха кворума, събран с онлайн регистрация на народните представители. Подробностите от Николай Минков. За първи път в историята на Народното събрание депутатите се включиха онлайн в днешното пленарно заседание. Управляващи опозиция се скараха след като предложението на БСП за изслушване на здравния министър за COVID-епидемията не бе подложено на гласуване от председателя на Народното събрание с мотива, че то не е входирано по стандартния ред, нито пък, че БСП са се регистрирали за днешния пленарен ден. Отново нямате кворум. 121 минус 5-те колеги, които сте ги изнасилили да бъдат на мониторите. Госпожо Дариткова, ние не искаме БСП да чуе министъра. Българските граждани искат да разберат какво се случва в здравеопазването. Българските граждани искат да разберат къде да се лекуват, в коя поликлиника да отидат. От ГЕРБ обвиниха БСП, че се държи безотговорно, когато държавата се нуждае от работещ парламент. Вашата наглост е безмерна. Продължавате да саботирате дейността на Народното събрание.
Продължавате да се криете из кулоарите на Народното събрание и се явявате тук само тогава, когато ние успеем с усилия да осигурим кворум. Не ви ли е неудобно от колегите, които представяме от болничните стаи на кислородно лечение? След спада на напрежението, парламентът забрани употребата на наргилета от деца с поправки в закона за закрила на детето, предвиждащи допълнително ограничение на употребата на изделия за пушене, различни от тютюневите. Малко след 12 часа, поради липса на кворум, пленарното заседание бе преустановено. Отцепилите се от левицата депутати поискаха поименна проверка на присъстващите, след като управляващите отказаха да оттеглят промените в трудовия кодекс, предвиждащи увеличаване на извареният труд от 150 на 300 часа годишно. От БСП също се обявиха срещу текстовете. Световни лидери поздравиха Джо Байден за избирането му за президент на Съединените щати. Демократът обяви, че преходът във властта вече е започнал. Според държавния секретар Майк Помпео обаче ще има плавен преход, но към втори мандат на Доналд Тръмп. Нищо не може да спре смяната на властта в Съединените щати. С тези думи Джо Байден се обърна към аудиторията в Уилмингтън. Байден определи като смущаващ отказа на Тръмп да признае поражението си, но каза, че това няма да се отрази на работата му до 20 януари, когато е встъпването в длъжност. Демократът разкри, че вече обмисля състава на новата администрация и коментира и разговорите си с чуждестранни лидери. На първо място искам да зная, че Америка се завръща. Връщаме се в играта. Америка не е сама. Имах възможност да разговарям с шестима световни лидери, от Великобритания до Франция и от Германия до Канада, също и Ирландия. Щабът на Тръмп и хора от близкото му обкръжение продължават да настояват за щателно преброяване на гласовете и твърдят, че има данни за изборни измами. Ще има плавен преход към втора администрация на Тръмп. Готови сме. Светът гледа какво се случва. Гласовете се броят. Когато този процес приключи, ще бъдат избрани електорите. Това е процес, ясно определен по Конституция. От събота насам Доналд Тръмп използва единствено любимия си канал за комуникация – Twitter. Ще спечелим, изписано с главни букви, беше една от последните му публикации в социалната мрежа. И за финал оставихме една новина. Диригентът Йордан Камджалов представя премиерата на звуково-пространствения спектакъл, създаден по музика на Петър Дънов, Етюди на бъдещето. Идеята на проекта е чрез абсолютна свобода и импровизация да бъде създадено уникалното усещане, че всяка една песен представлява едно ново раждане. Артистите от хора на музикална лаборатория за човека и Genesis Orchestra се отправят в търсене на пространство, което ражда звук, и звук, което ражда пространство. Музика на абсолютното съдържание. Така диригентът Йордан Камджалов описва идеята, по която работи почти 20 години. А кулминацията на труда му е проектът Етюди за бъдещето. Вдъхновен от учението и музиката на Петър Дънов, завладян от науката, изкуството и философията, спектакълът представлява преплитане на абсолютната свобода и абсолютния ред. В този момент на търсенето и раждането на уникалността на момента е шанса да се даде нещо качествено ново, нещо радикално различно и това нещо се получи. Но това е един скок без парашут, на чието приземяване виждаме в този звуков пространствен продукт. Така да се каже, използвана една техника, която наричаме обграждане на звуков генетичен материал, с който се създава това ново раждане на следващата песен, на следващия трак, на следващото творение. Между тях няма никакво прекъсване и те представляват една линия точно като самия живот. Маестро Камджалов реализира композицията на пространството и звука в зоната на абсолютния риск, което той определя като зона на абсолютно творчество. Така се разделяме, следва още от Деня с Поли Златарева. Довиждане!